Стоилов се закани, че освен чрез GPS устройствата на автомобилите, ще има сериозен контрол върху действително свършената работа. Тая година ще има изключително засилен контрол по отношение на извършването на дейностите. Ще бъдем безкомпромисни по отношение на искания за плащане, когато работа не е на 100%. Пламен Стоилов допълни, че няма да позволи да се допуснат миналогодишните грешки и пропуски. Той подчерта, че за новоположените пътни и тротуарни настилки ще се използват само качествени материали, с които да се почистват. Настилки, увредени вследствие третиране с неправилни материали, ще бъдат възстановявани за сметка на фирмата. Плочката, клинкера не носи сол. Така че си правете сметка с какво ще чистите. Там пише, ще бъдат пуснати указания с какво, но на новите настилки, на новите площади, така както правим по Александровска и на други места, просто сол няма да има. Друг проблем, който се оказват тапите, които стават на Дунав мост. Становището е, че няма да се допуска да се редат камиони по булевардите България и Тутракан. Просто няма да влизат на територията на града. Ще се спират, ще изчакват както на Стара Загора, на Търново, на Бяла и вече когато условията позволят, тогава влизат. Защото вкараме ли ги в града, няма вече излизане. При усложнена зимна обстановка и тази година гражданите ще могат да ползват платените зони за паркиране безплатно. Всички присъстващи на съвещанието заявиха, че имат готовност за зимата и разполагат с техника и инертни материали.